Какво е това, Фиген? Майката на Селчук е сготвила. Но аз не мога да изям всичко. Връзката ви с Селчук май е сериозна. Щом майка му ти праща храна, Да, май е сериозна. няма как да е май сериозна, Фиген. Селчук се мрънкаше, че се храня навън с готова храна. Тогава му казах, че не умее да готвя. А той помолил майка си да ми сготви. А леля Хафизе днес е в почивка. Затова донесох всичко у вас. Защото си приличаме ли? В смисъл? Ти нямаш семейство. Аз нямам семейство. Вие сте моето семейство. Това, че ти помогнах Те да са. се изучиш и ти дадох Те работа, не са ли? не ме прави Реално това ли? семейство, госпожице. Реално са брат и Вие сестра ли, ме бе? гледахте. Бяхте ми като брат. Да, той е по-голям от ние с 4 години. Нещо. Как ми на градинското парти Да, на пише в Петрович? интернет.